Това е тук, смятай навътре. Това са овце, а над тях има 400 метра скали. Не знам как. Ето, водопади, водопад, водопад. Така наречения фос. И тук е една къща Фьос. с 4 декара вода. Ходиш 200 метра до къщата. Много красив фьос на среща. Прав исландски път. Зелен исландски мъх и треви. Водопад исландски. Още един исландски водопад. И в далечината още един исландски водопад. Висок. Колкото райското пръскало. Частната собственост до толкова е на почит в Исландия, че оградата върви по равното, тръгва по стръмното и под 65 градусов наклон стига до скалата, където вече не може да се изгради. Попаднахме на тесен. Той път той ти, Светка. Айде, карай ти. Попаднахме на тесен мост с кола и всеки се опитва да даде път на другия. Толкова сме готвили всички. Да. Ще му махнем на човека, нали? Разбира се. Благодаря ти. Словакия. Добре, че измислиха широкоъгълните камери да снимаме дъгите и добре, че измислиха водоустойчивите телефони, че дъжда бие отзад. Ето този асфалт е направен с подръчни материали от околните земи, които имат само слепващо вещество им липсва и те са го донесли битум. И един валяк. Един валяк. Това е леден къс от глетчер. В момента е айсберг. Това е многогодишен лед пак. Така, отдолу съм стъпил. Отгоре има обувки. И Слав е отгоре. Отзад има планина. А надясно истинския глетчер, който не се е стопил на стотици, милиони, глупости, години. А в далечината истинския глетчер не се вижда. Ето там има природни образования. Това се казва Камилата. По-нататък е стъпката на Бога. Зад нея е слона с трите маркуча. Ледено езеро с айсберги, откъснати парчета от глетчера. И студ. Планина някаква, истинския глетчер с много лед, който се е спуснал отгоре надолу за около 4812 години. Да. Ледът е прозрачен вътре. Хората са направили пътеката за туристите. Пластмасови форми, пълни с ситен чакъл. Понеже е стръмно. Ето това е хоризонта. Вижте как слиза надолу. Нито се пързаляш, само дето скърцат обувките, но те, защото обувките са нови, а не защото пътеката е. Има дилатационни фуги. Или по-скоро да взима завоите. Хитро, помислено е. Да, бе. Тази дъга е по-ярка от планината, върху която се появява. В момента току-що заваля. Има втора дъга, не знам да се вижда. Уникална гледка, брат, че това нещо веднъж уникално е. Що не спря тук? В момента се движа върху лава от 11 години. Тук хиляди бе. Абе не, тая друга, сега записвам. Тук има лава на между 1 и 3 милиона години. И понеже друго не вирее, има само мъх. И някакви мъхнати. И там някакво хращи малко. Аз съм си много. Това е лавно полето, това е Слав. Това е Слав.
Тук има маркирана пътека в лавата. Не знам дали се вижда колко е грапава. Сега Слав ще мине и ще разберем. Пускам. Абе аз се снимам, ти се навеждаш. Като там и хора си чупат краката, че Слав не иска. Чакай да видим как си чупи крака момичето. Жонглера, който тича по камъните. Давай, давай! Лавата, де. Сега, ако изригне вулкана, не вярвам да се спаси. Ще го настигне и ще го изгори, като в Помпей. Но там е било пирокластичен поток. Град Вик, плажа, черния плаж. Това е паркинга на колите. Това са първите скали, където той е гнездо много птици. Може да се види как летат птиците и как са накацали по скалите. Които скали снимаш ли още? Които скали? Които скали дигам дрона на 90 метра и още не мога да стигна в платото. Значи са на 130 метра. Така, стои там зад облака, вижда се. Тук има пещерата. 110 метра, 120 метра по закон не мога повече и не мога да изтигна. Значи на 120 метра е статистиката. И това бъде много на скалите. Това значи стратоподеска са. И искам да го видим. Това е скала Мома. Момата, която замръзна, която е тъпова и се прави да хранят. И насам вече е черния плаж, който е черен, вулканичен пясък и се простира на няколко километра нататък, ширина между 50 и 100 метра. Зад него има езеро. И така, някакъв дрон пристига. Летящия Слав. Отиваме да видим плажа и скалата преди да е заваляло сериозно. Това са огромните скали на черния плаж. 120 метра. 120 метра. Това е черния пясък на черния плаж. Това са черните камъни на черния плаж. Опли, речни, красиви камъни, перфектни за жабки. Това е прибоя на черния плаж. Това е морето, което идва насам. Вълните, които са по 2-3 метра. Имаме около 30 метра линия на прибоя. Не знам как се казва, дето залива плажа. Така. Леко вали, но приятно. И ето вълни разбиват се. За сравнението и малко хора. Красота! Перфектна акустична камера. Всички стени са акустично обработени с криволинейни форми, които отразяват милиони посоки вълните и затова няма никакво ехо. Слав иска да му правя. Не пей, да пей! Не мога? Не може. Виж си снимката. Вид, браво! Кораба плува. Вълните щяха да ме залеят. Нататък в тази посока, дето соча на 10 200 км на Антарктида, между нас и нея има само вода. Ето И естествено черния пясък, ето ме и мене, на черния плаж, ако няма дъга, какъв черен плаж? Каква Исландия, ако няма дъга 12 пъти на ден? Ето тук са горещите извори, които захранват топлия басейн. Покрай тях има туфи с мъх. И кифа, която се снима. Кифовата Слав, която се снима в момента. Ето там е басейна, ще го видим след малко. Ето тук излиза вода с температура около 100 градуса. И благодарение на това, че пада лягането, по закона на Бернули, глупости, Бол Мариот, още по-големи глупости, не знам, водата почва да кипи. Да отбележа, че още не е пил баща ми. И говори глупости. Ела да видим отложена сяра, която обаче е бяла, а не е жълта, значи не е сяра. Нали? Мирише на сяра, парата, но тук няма сяра. Мирише на сероводород. Може би това е водорода.
Така, сега ще заобиколим да видите басейн. Тук пише малко гейзерче. Казва се Литли. Ще изригне ли това? Ето го басейна с хората. Идват и други хора. Под водата се вижда поне на 2 метра и се вижда, че дъното е толкова стръмно, колкото и брега. Тоест, при една ширина от 50 метра и 45 градусов наклон, това е... Колко е, Слави, сметни го? Повече, към 30 метра дълбоко. Вероятно. Това е кратер на вулкан. Казва се Крейг кратер. Тук е имало лава, която духнала и останала дупка под нея в калдерата. Неделя работи само хранителни магазини като този. Магазини за ядене, пици и други неща като тези. И още един хранителен магазин е като този. И магазините за алкохол не работят. Ето там също има за ядене. И освен това, тя има кошчета за нормални боклуци, само за рециклируем отпадък, и органичните боклуци си ги слагаш до кошчето, ако някой ги вземе. Котка, не знаем кой. Няма пепелници, много зле. Влизаме в тунел под океана, който се вижда вляво. Ето в момента сме 16 метра под морското равнище. Дали ще слезем? Още мирише на морски въздух. 25 метра под морското равнище. Ето го тунела надолу. Продължаваме да слизаме. Така, на 67 метра под морското ниво. Налягането е 1008 килопаскал. Няма сигнал от GPS. Тунелът е дълъг 6 км. В момента сме на 100 метра под морето. В момента сме 133 метра под морето. Слизаме надолу още. Там е чупка. 3,3 км до края. Не, 3 напред, 3 назад ли? Какво пише? Аха, в момента сме точно по средата на тунела и сме на 150 метра Слави под морето. 150 метра скали има над нас. Скалите са 100 метра, да кажем, водата е 50. Да кажем. Много яко намаляме, защото има завои. Не, че не можем да го вземем, ама синете е страх. То си е страшно. Имаше отбивка някаква. Инверсна точка. Вече сме на 158 метра и от тук започваме на нагорнище. Това беше. Имаме 2 ленти в нашата посока. Да, защото е стръмно и за камионите да карат дясно. Вижда се края на тунела. В момента сме на... И не е после. На 25 метра под нивото на... 16 метра под нивото на морето. Часовника ми показва 8 метра над морето. След 400 метра на кръговото движение вземете първия изход. Около 8 метра над морето сме наистина. Значи верен. Току-що минахме през този тунел, който е 6 км и спестихме ето това разстояние, което е вероятно над 40 км. И взехме така завой. В момента сме тук. Зад моста има фьорд. Тук водата тече бързо. Според мен има отлив и за това. А не защото някаква огромна река се влива в фьорда. Вътре плуват патици и други животинки. И ето там е прибоя. Сега ще се види. Където океанските вълни изведнъж свършват и се срещат с тези. Сега не ми се слиза до водата да видя дали е солена. Ще разберем дали е река. Така, наоколо има красиви, високи сини планини. Небето като от Куприна. А тук спират туристи, са впускат трон. Това са детелини в Исландия. Трилистни. Обаче, ако и другите им работи са големи, колко тези детелини, не знам какво да кажа. И аз сравнете. Такава детелина да сте виждали някъде другаде, а?
Исландска му работа. Виждате ли Гренландия? И аз не я виждам, но е там, на 470 км от мен. А тук виждам един страхотен залив с огромни вълни, с туристи, с нацепени камъни, плаж, ето ги камъните от едната страна. Единственият плаж с пясък. Чакай малко. Единственият плаж с пясък. Мога да ви го покажа на клипа. Дрона го снима в момента в реално време. Пусни го да видим Гренландия на 474 км. Пълно с туристи, които снимат пясък. Пясък, който става за лежане. Другият е черен и по-едър. И наоколо са вулканични скали. Пейки за почивка, паркинг за туристи. И това е. Туризъм, братче. Ето е колата Ислав. Ето го там плажа. И огромните вълни, идващи от Атлантическия океан, се разбиват скалите. Знаем, че сме на вулканични скали. Да. Всичко тук е от вулкан. Да. Това са вулканични скали. В тях няма почва. Съвсем малко може да се задържи и малко мъхове. И морето се разбива и ги стърси и така нататък. И наистина шават. И те шават и по-напред не може да се ходи. Има 4 камъни, които троловете се използвали като джамини. И си играли на топчици. Сега Слав ще се опита да дигне някой от тях. Този, който се опита да дигне, е 54 кг. Една жена се опитва да дигне по-лекия. 54 кг. Ще пробваш ли по-лекия? Представи сега да не успееш. Опитай се и кажи, че не можеш. Опитай се и кажи, че не можеш. Не мога. Този е 100 кг, не се опитвай. Следващия е колко? Следващия е 154. В 1947 година един кораб се разбива в морето и там отвъд тази планинка. И после вълните го отнасят, раздробяват на много парчета и го нафърлят тук и част от него я пращат в тази лагуна, ето там долу, където виждате. И тук навсякъде е посипано с останки от кораба. 5 от 19 оцеляват, другите, предполагам, не оцеляват. Това е корабно желязо, 100 годишно. Здраво. Ще ви намеря някой нит за спомен аз. Ето тук по-големи останки от кораба и парче от двигателя му или от някакъв орган за управление. Друг не знам. В лагуната. Залива на тюлените се пази тишина. Слав ходи по камъните да се доближи. А там във водата има един тюлен, който е напълнал опашката над водата и главата и се пече на сянката. Втори тюлен. Или това му е ръката. Лежи си и си хапва. Къде избягаме? Сега плува на някъде. Може би отива към своята женска. Или към своя мъжки. Айде, гмурна се. Значи отивал за риба. Камънът се ходи много трудно, затова аз съм тук горе. И други хора така подскачат. Което беше шоуто. Не го изпуснахме. Това е врата за животни, през която те не могат да преминат. Отстрани има ограда отляво и отдясно, а тук има железни релси, така че копитата да им се заклещват и те да не могат да минат. Чухте как изтропа. И по този начин държи животните от другата страна на оградата. Отиваме на някакви hot springs, това значи курви май, ама не знам английски достатъчно. Стъпахме се в горещите извори. Ето там се вижда водата как тече от тръбата към 90 градуса. Отдолу е кал и тиня и е пълно с хора, които се кефят на
И го усещам. И сме по джапанки. Гадно време. Айде, чао, че ще изтинем. След малко ще изтестваме как действа шумящата маркировка, която не е маркировка, си е направо нарези по пътя. Която я няма. Айде, давай. Няма я. Тя изчезва на завоя. Айде, когато можеш. Ето така шуми. Сондия не само детелините. Не само детелините са им големи. Ето това са им шипките. Шипка 4 см дълга.